От профила на Бойко Борисов във Фейсбук беше показано на живо как той излиза от полицията. На въпрос от медиите за какво точно е бил разпитът, Борисов беше лаконичен. Първо, как съм успял да държа доходите на българите? Как съм успял да държа най-ниската цена на газа години наред? Как съм успявал да държа цената на тока най-ниска години наред? Как съм успял да вкарам България в Европейския банк? Как най-добре съм се справили в Европа с миграцията? И разбира се, някои, за което много бързо са ви извикали, е така да има, че Борисов да вика на разпит. Какъв е сигналът? За какво? Разпитвате ли ви? А как разбрахте, че ви призвава? За какво става дума? Не съм притежавал нито кюлчета, нито съм купувал, нито съм притежавал каквото и да било. Казах ви. А как разбрахте, че викат на разпит? И ми извикаха по телефона всички. Качвайки се в колата си, Борисов подметна. Докато падна, така ще бъде.